Култура. За културата може да говорим много. Черпан е град с изключителни културни традиции. За съжаление, с последните години сякаш нещата избледняват и они блясък. На културните традиции в Черпан, дори традиционните празници, виждам все по-малко хора, все по-малко интерес. В Черпан има много талантливи хора, много талантливи деца, на които ние трябва да дадем шанса да се развиват. Младите хора и тези, които са ангажирани в момента в културата, могат да дадат един нов облик, един нов прочит на културния календар в Черпан. Тук Пламен ми подаде един нов въпрос и аз ще го използвам. Много ще се радвам, ако се читам така, както направи вчера Живко Тодоров в една нова зала на читалището, защото е абсурдно. 37 години Черпан да няма театрална зала. И тук на тези хора, които са на първи ред, им казвам, няма да ви оставя, докато не направим читалищната сграда в Черпан, така че хората да могат да гледат един хубав концерт, да гледат една хубава опера, един хубав театър и да има къде нашите таланти и на самодейния театър, и учениците, и децата ни да има къде да се изявяват. Това е задължително. С Пламен, като говорим, за да кажа да, окей, приемам да се кандидатирам, това беше една от задачите. Ще обърна внимание на другото читалище. Читалище Димитър Данаилов. Хора с изключителен хъс, с много идеи, с един нерешен проблем с сградния фонд, който смятам, че с хората, които са тук зад мен, ще решим още с първите сесии на Общинския съвет. Разбира се, ако вие решите, че ние ще имаме мнозинство. Отваряме една скоба. Всичко е много хубаво. Но без мнозинство в Общинския съвет, без тези хора зад гърба си, всяка една моя идея, всяка една програма общо няма да може да се осъществи.